Като доверен партньор на фермери по целия свят, Corteva AgriScience се ангажира с високи постижения. Чрез нашата отдаденост към изследванията и развитието, ние се стремим да създадем надеждни, ефективни и безопасни решения за защита на културите и семената. Нови решения, които ще помогнат на фермерите да повишат производителността, рентабилността и устойчивостта. Нашата програма за научно-изследователска и развойна дейност от световна класа се състои от хора, технологии и съоръжения за генериране на произлезли от пазара възможности за растеж, както в лабораторни, така и в биологични решения. В резултат на това, нашата обширна продуктова гама предлага нови решения за поколения напред. Последните достижения в научно-изследователската дейност за защита на културите демонстрира способността ни като лидер в глобалните изследвания и разработки. Предоставяме революционни открития като мощни нови фунгицидни продукти, които фермерите могат да използват, за да изпреварят ключови болести, причиняващи намаляване на добива в зърнените култури. Едно такова откритие беше идентифицирането на естествено срещащ се продукт, произведен чрез ферментация на щам актинобактерия, изолиран от почвата. Обширните изследвания и полеви тестове на тази молекула доведоха до създаването на нов клас фунгицид за контрол на ключови болести при зърнени и други култури. Corteva AgriScience е развълнувана да обяви нов фунгицид, наречен Univoc. Univoc е нов фунгицид с естествен произход от новата химична група пиколинамиди. Univoc предлага изключителна ефикасност чрез нов начин на действие при житните култури. Само с една единствена модификация на натурален продукт, постферментационният процес подобрява стабилността на молекулата и производителността на полето, осигурявайки ползи за фермерите при контролирането на ключови заболявания. С новия си начин на действие, Univoc дава на фермерите нов инструмент за управление на резистентността и осигурява широкоспектърен контрол на ключови болести по житните култури, като септориатритици, ръжда и други. Univoc притежава и нова IQ4 технология, която оптимизира усвояването и биологичната активност. Univoc предлага силно, предпазно, лечебно и изкореняващо действие, което означава, че прозорецът за приложение е широк. Многобройните опити на Univoc на всички големи пазари на фунгициди за зърнени култури доведе до предлагането на набор от концепции за формулиране, които да отговорят на нуждите на различни производители на зърнени култури в световен мащаб. От естествения си произход до силната си защита и лечебна ефикасност, Univoc е ново решение за контрол на болестите по житните култури. Когато резистентността към други фунгициди е проблем, Univoc ще даде на фермерите решение, което е ефективно при ниски дози на приложение, с благоприятен токсикологичен профил. Новият начин на действие на Univoc коренно се различава от всички други настоящи активни вещества на пазара на житни култури, превръщайки тази нова химия в ефективна и гъвкава опция. Защита, спокойствие, резултати. Univoc е доказателство за ангажимента на Corteva AgriScience да предоставя на фермерите революционни инструменти, необходими за справяне с настоящето и бъдещото производство. Направете крачка в един нов свят на контрол на болестите с Univoc. Попитайте вашия регионален представител на Corteva AgriScience за повече информация относно бъдещето на контрола на болести по житните култури.